Здравейте! В това видео ще ви запозная с новия дизайн редактор, който създадохме за версия 7.5 на SummerCard. Вляво можете да видите новия дизайн редактор с пълната му функционалност, като най-долу са разположени бутоните Затвори и Запази. Горе вдясно е разположен бутона Дизайнер. С помощта на този бутон можете бързо и лесно да скриете или да появите редактора. Новото при този дизайн редактор е, че при него промените се случват мигновено. В това видео ще обърнем внимание върху две от основните функционалности на новия дизайн редактор, а именно визия и цветовите схеми, които предлага той. Нека да започнем от цветовите схеми. По принцип, всяка една визия има цветова схема по подразбиране. Както можете да видите, цветовата схема по подразбиране за тази визия се казва Monaco HD. Отдолу под името на всяка една цветова схема можете да видите цветовете, които участват в нея. Смяната на цветовите схеми става много лесно, бързо и удобно с натискане на лявото копче на мишката. В това демо можете да забележите, че като се сменят цветовите схеми, се сменя и съдържанието на началната страница. Това няма да е налично във вашите магазини, това е направено единствено с демонстративна цел. Виждате колко лесно и удобно се сменяват цветовите схеми и колко бързо можете да постигнете коренно различно изглеждащ магазин. С помощта на квадратчетата, които описват цветовете, които участват в дадена цветова схема, вие можете бързо да се ориентирате коя от цветовите схеми ще бъде най-подходяща за вас и вашите продукти. Като за момента всяка визия разполага с няколко цветови схеми, като се очаква за в бъдеще да нарасне броя както на цветовите схеми, така и на визиите. В момента предлагаме две визии. Едната се казва Monaco HD, а другата Chameleon HD. И двете визии са responsive, което означава, че и двете могат свободно да се използват от мобилни устройства. Нека да превключим на Chameleon HD. Моля, имайте в предвид, че при смяна на визия или на цветова схема, докато не натиснете бутона Запази, корекциите няма да се приложат. Всяка една визия разполага с цветови схеми, които са точно определени за нея и не могат да бъдат използвани от друга визия. В следващи видеа ще опишем и допълнителната функционалност, с която разполага новия дизайн редактор, за да можете да променяте допълнително цветовите схеми или да си създавате ваши такива.